1. Здравейте хора, аз съм Фиксми, а това е Жусто и той ще покаже неговия сървър. И здравейте хора от YouTube. Това е моя сървър Funcraft.bg и също така аз съм публикувал описание много старо в моя профил и днес ще ви го представим като с новия спаун и други глупости. Почваме от спауна, виждате това, наскоро го направихме преди един месец, много наскоро наистина. Тук някой си е поиграл с глави, въпреки че не трябва. Дай да видим кои са админите и другите неща. Така, админ Кубик 1712, мега админ Уиглек, Owner Skoinks, Co-hoster Jade Lidalow, Co-hoster Twins, Owner Vampire Crawler, админ Valto и хостера е Жусто, но той се е сложил въпрос, да, това е. Леле, казах им да го оправят. Сега после. И там има Enchanting Room, там има някои други правила. Дай да ги прочетем, трябва хората да се запознати. Има една-две мини геймс, също ще слагаме още. Има също така игри с направени от Redstone, така. Дай да видим лайповете, ако искаш. Да, ела на втория етаж. Добре. Също така на втория етаж има някои други ларпове, шопа е там, също така Time Money и по-точно искаш да кажеш Time is Money. Да, сега. Ето го шопа, още не е довършен по една част, помързяме. Да, и някой вчера беше грифал спауна, но това е отделен въпрос и Жусто много се ядосва. И сега скачаме през парапет, защото ни мързи да заобикаляме. И това е като цяло спауна. Сега дай да покажем минигейм. Идваме на Warp Казино. Къде си? И както виждате, малко сме го гледали от Сакадаун. Не малко, но така си е. Направо си го изкопирал. Да. Защото много ми хареса. Направо чисто копие, цъкате един бутон, когато е включено и някой лампи свет. И това е, също отиваме на Warp Bowling. Също е копирано от Сакадаун. Всичко е копирано от Сакадаун. Не, малко само. Доста яко според мен. Да, хвърляте навсякъде. Много трудно се хвърля, не знам защо така. Тук как си го направя това? Смисъл? С Redstone система. Виж, светват лампите, като ги оцеля всичките. Да. Светнаха ли всичките? И сега тук на... Мисля, че да. Сега тук наградата трябва да даде, ама не сме заредили с награда. Ето. Сега да покажем нещо друго. Резетваме системката. Що ми даш голстон? Не знам така награда. Добре, и сега какво друго? И също така отиваме на някоя минигеймс. Например, напиши... това ще ти напиша, какво да напишеш. Това напиши. Аз се телепортирам постоянно. Не, трябва да го напишеш. Как? Кое? Пиши го. Това да не е сплив. Да. Също една малка игра. Тук, ама сега трябва да си пусна инвенторито, за да такова. Чакай. Не ти е нужно. Не ти е нужна лопатата. Тук като го щупиш, то автоматично. Като на Creative. И какво сега ще играем сплив? Кога почва си не виждам? Аре, и сега почва. Ох, Крап. гледай, веднага спечелих, не знам. Добре, втора игра, не е честно. Не, честно си е. Втора игра, влизам. После, сега отиваме на мини-геймс. Мини-геймс друг имаме. Да, имаме Hide and Seek, но още не сме направили арена до край. Това няма да го играем. Или с друг плагин, или затова няма да го играем сам. Окей, аре. Какво друго ще покажем? Не знам.
Сега да видим другите варпове. Някой друг интересен варп. Например... Да, имаме варп Джун. Да ви го покажем. Ето. Трудничък според мен, аз не съм. Чакай, аз не съм там. Тук си. Добре, аре, аз ще снимам Жул как го минава. Защото Аз не мога да го мина. абсолютно не ме бива на джумповете. Не мога да го мина. Опитвал съм с 1000 пъти и не мога да го мина. Добре, я да покажем. Да видим какво има на края на джумпа. Има някакви глупости. Има лава, не. Тук има лава. Има и някакви честове. Чакай да видим какво има в честовете. Имаме Gold Horse Armor. И някакъв меч с тъпо име. И Diamond Horse Armor, enchantment на Си ме летяща пишка. И тук е моя смайт 4, Firespeed 2, Fender. Сега да ви покажем малка част, но не завършено. Изцяло Hide and Seek, телепортна се. Ето. И това е арената на Hide and Seek, една малка къщичка тук. Един от нашите... Не е модератор, но той много добре строи. Да кажем, че е модератор. Модератор, да, модератор. Който предполагам, че той е гриф на спална, но както и да е. Понеже хем добре строи, хем много лигав. Да. И това е къщичката, още не е завършена арената, но ние сме направили като игра. Ако искаш, ще играем. Не е много добре, затова и на Hide and Seek не можахме да го намерим. Като jar файл. А това тук какво е? Чакай, ще пусна арената. Чакай. Пусня? Напиши тук join. Хайде, Х да join, нали? Не бе, пх join. ПХ. Да, защото това е пропхан. На гъма 0. Аре, гъма 0. Чакай. Сега пишеме пх. Чакай. Ей, аз съм такъв сикър. Опа, чакай. Стой, аз къв бокс съм. Де да знам, крий си някъде. Пише го в началото. О, гъбе, аз съм Куки. Какво си? Куки. Как бе? Но къде да знам? Някакви два паяка и един крипър ме преследват и още 3 зомбита. Благодаря на тях. Къде се криеш? Я да видя. Къде си? О, гъбе, ти не ме ли виждаш? Не. О, гъбе. Къде си? Ти си саплинг, бе. Ау, защо ме биеш? Защото така си играе Hide and Seek. По-скоро трябва да бягаш. Пази се, че някакви зомбита тук, някакви маняци. Аз ще ги убия спокойно. Някакви маняци тук. Взе глава, яко. И сега да убием Жусто. Аре бе! Тя ще изпотрошим арената, не че можем да грифаме. Бум! Гейм over. Бум. Бум! Къде си? Тук съм. И що съм още с 100 армор? Къде си? Абе, зад теб съм, бе. О, ние играем още Hide and Seek, аз ще напиша. Бум! Аз къв бокс съм. Не те ли убива? Аз къв Ти бокс. си сапелинг! Те ли убива? Убито. Бях се енчантал, да. Добре, това е Жул мами, ама както и да е. Сега къде ще отидем? Не знам, на ларк. Всъщност аз мисля да е края на рекординга. Добре. Да, това... Отиваме на спам сега. Това беше всичко от мен за днес. Аз бях Fixme, това беше сървър на Жуста. Надявам се да джойнете. Чао, чао!